Твоя ден продължава заедно с главен комисар Антон Златанов, директор на гранична полиция. Здравейте, комисар Златанов. Радвам се да ви видя. Между другото, отдавна ви чакаме да дойдете и в нашото студио. На няколко пъти споделихте числото 180 000 като обобщени данни за миналата година. Кажете ни, разбира се, какво се случва в началото на 24-та, защото все още няма такива данни, които да са предоставени на медиите. Към момента ситуацията на българо-турската граница е много спокойна, бих казал овладяна. Не е била толкова спокойна от 10-ти години. Това е следствие на всички мерки, които предприехме последните месеци. Комплекс от тези мерки, включително сътрудничеството с Турция, нашите операции и нашата промяна в организацията ни на работа. Ние ги сравняваме всеки месец, го сравняваме с същия месец на предишни години. Да. Естествено, че зимата мигрантския натиск е по-слаб всяка година, тъй като метеорологичните условия затрудняват движението на мигранти, но ние сме сравнили януари месец 24-та с януари 23-та, 22-та и така нататък. В момента за целия месец имаме само около 1500 опита за преминаване на българо-турската граница. За сведение, минали януари те са били над 5000. Уха, това е доста голяма разлика между другото. Да. Извинявайте за начина, по който реагирах, но 5000 и 1500, разликата е доста сериозна. Ами вижте, ние доста неща направихме за подобряване на организацията. Лятото беше най-тежкото за 10 години назад. Есента и зимата са най-леките за 10 години назад, което само по себе си показва и оборва всякакви политически говорения или негативни, тъй като лятото, юли месец, август месец, до към септември, това бяха най-тежките месеци. Тогава имахме 1500 опита на денонощие, сега са за един месец. Сами може да направите разликата. Но това беше ръст тогава с 50%. Например, август месец 23-та и август 22-та беше с 50% повече на денонощие и на месечна база. Завършихме годината само с 10% по-висок натиск. Т.е. за 6 месеца успяхме да компенсираме едни 40%, което беше страхотен успех за нас. Как го правите? И какво се случва буквално по границата? Защото много пъти в разговори тук с експерти в студиото и с политици, включително вие със сигурност сте запознати с всички дискусии по темата с съоръжението ни, оградата, прословута, да. Къде има видеонаблюдение, къде няма, доколко има недостиг на кадри в гранична полиция, доколко те са обезпечени от към материална база, коли, радиостанции, въоръжение, ако щете. В смисъл, това са основни проблеми, които винаги се дискутират, особено когато дори става въпрос за парите за отбрана. Точно така. Аз искам много ясно да се разгранича от политическото говорене, тъй като политиците преследват свои собствени интереси и при промяна на конюнктурата говорят противоречиво. Ситуацията е такава каквато е и тя в момента върви добре. Тоест подобрението на нашата организация на работа е очевидно. То беше очевидно за европейските партньори, за Шенгенската оценителна комисия през ноември, която написа блестящ доклад, развърза ръцете и на... Ама не ни пуснаха. Напротив. В сухопътните вижте, граници. В момента България е пълноправен член на Шенгенското пространство. Така е, да. С ограничението да имаме 100% контрол на вътрешните граници с Румъния и с Гърция, което естествено ни мотивира да продължим да работим в тая посока. Честно казано, на професионално ниво няма какво повече да работим, освен това да държим сегашното ниво. Всичко е въпрос на политически преговори и решаване на вътрешните проблеми на Австрия. Ще стигнем, да. Ще стигнем и до тази тема. Връщам ви обаче на картината в момента, такава каквато вие виждате. Да. Защото преди вас е имало други хора. Знаем какво означава реформа в МВР. Идва едно политическо ръководство, прави нещо, след това си тръгва, идва друго и така нататък. Питам ви конкретно за това, което вие днес виждате. Какво се случва с стената ни? В какво състояние това съоръжение? В какъв процент от нея има видеонаблюдение? Така, ситуацията беше действително тежка. Аз в никой случай няма да изпадна в, пак казвам, в политическо говорене, да критикувам, да казвам как е било преди или как е сега. Аз работя с екипа, който е бил преди мен. Няма почти никакви смени. 99,9% от
ръководния състав и служителите на гранична полиция са тези, които аз съм заварил, отивайки там. Сменили сме единствено подхода и организацията на работа, като всяко добро нещо, което се е случвало, остава и надграждаме. Състоянието на оградата, тя се поддържа ежедневно. Значи там, където са се опитвали да срязват и са срязвали в предишни моменти мигрантите и трафикантите, още на следващата сутрин се вижда от нашите патрули и се отстранява на деня. Единствено има поражения все още, които бяха предизвикани от голямата буря през септември миналата година в района на Царево и Странджа. И те не са по самата ограда, а по-скоро водостоци и мостове, които бяха съборени от водата, от големите порои там, повлякоха и част от оградата. Те се възстановяват вече няколко месеца от сили на армията. Работи. И точно така. Но на места част от тези мостчета бяха... За тях се изисква проектна документация, тежка механизирана техника. Там правителството отпусна пари с решение на Министерски съвет и проведе се обществена поръчка. Има избран изпълнител, който вече работи по възстановяването на тежките участъци, които бяха увредени. Леките вече са оправени. Естествено, че оградата е нещо, което да възпира и да възпрепятства преминаването. Нито една ограда по света не може да спре на 100% някой да я премине. Бил съм в Израел на ивицата Газа, видял съм оградата и там намират начин да я преодоляват. Колегите от САЩ също споделят за начини, по които мигрантите от Мексико успяват да преодоляват тяхната ограда. Но без оградата ще бъде много трудно да работим, така че тя ни помага и постоянно надграждаме. Видеонаблюдението, какво така, е положението? Охраната на границата, специално с Турция, има три компонента. Оградата, видеонаблюдението и най-важния компонент е човешкия ресурс, т.е. граничните полицаи с силите и средствата. Тъй като каквато и ограда да има и каквото и видеонаблюдение да има, то може да констатира преминаването, но някой трябва да спре тези мигранти или да ги залови. Да. Така че най-важният компонент са колегите от МВР. Точно така. Оградата, пак казвам, тя възпрепятства. Тя е мислената линия и възпрепятстващото съоръжение, което пречи на мигрантите да преминат. За да я преминеш, ти трябва специална подготовка или стълба, или по някакъв начин да я срежеш, да внимават, когато няма патрули. Естествено, най-много нарушения има там, където няма изградено видеонаблюдение. Аз, когато отидох в гранична полиция, беше поради липса на финансови средства тогава, беше изтекла поддръжката на видеонаблюдението и което се развали, нямаше как да се поправи. В момента сме активирали и поддръжката по трите изградени линии за видеонаблюдение вече тече, подменят се и ще продължат да се подменят всички камери, сървъри и така нататък. Парите от Европейската комисия, които бяха отпуснати, успешно ги усвояваме и до месец и половина ще приключи процедурата за обществена поръчка по изграждането на четвъртата част от периметъра, който в момента няма видеонаблюдение, и още тази година ще започне неговото изграждане. Към момента там, където няма видеонаблюдение, естествено насищаме с повече патрули и обратното, но отново казвам, този комплекс от мерки и особено сътрудничеството ни с турската страна и турските власти, с които ние провеждаме на високо ниво ежемесечни срещи и на по-ниско ниво на всеки две седмици, доведе до там, че ние работим в един невероятен синхрон, който помага и на нас и на тях да ограничим натиска. Обменяме си информация, включително за каналджи. Между другото, ще издам една новина. Ние изключително много работим по не само по спирането на самите мигранти и тези, които ги превозват, но и спрямо организаторите на този трафик. И в момента тече операция в София и в Перник. Операция на гранична полиция. Тя стартира миналата седмица в Силистра. Работихме доста време по неутрализирането на група, която създава канал за трафик на мигранти от турската граница към румънска, тъй като и на сръбска затегнахме много мерките. Опитаха се да се преориентират. Веднага сме ги локализирали. Оставихме един известен период от време да извършват престъпната си дейност, контролирана от нас, за да може да я документираме. Има задържани лица
и днес, и в предните дни по тази реализация, която е сериозна. Днес трябва да бъдат задържани 5 лица, 3 от тях вече са задържани и 2 се издирват. Предполагам, че в рамките на деня, най-късно до утре ще ги задържим. В Силистра също имаме задържани лица в предния ден. И така ще реализираме 5 досъдебни производства за трафик на мигранти. Това е изключително тема, важно да. Нещо, тъй като не бива хората да си представят, че гранична полиция, въобще МВР работи чисто и единствено само там с униформи на терен. Ние имаме изключително много оперативна работа и много я засилихме през миналата година. Разбихме няколко групи, което веднага дава ефект на трафикантите. Дава ли наистина ефект, господин Златанов? И ви питам от гледна точка на законодателството. Чували сте със сигурност, че хващат се едни хора, обвиняват се в каналджийство, трафик, обаче сякаш не са достатъчно големи санкциите и тези хора в един момент излизат от ареста. Промениха миналата година законодателя, промени и наказателния кодекс. През август месец влязоха в сила измененията, които изключително много ни помагат, включително конфискуваме превозните средства. И увеличи се наказанието, и това вече е тежко престъпление. Знаете, че когато предвиденото наказание на над 5 години лишаване от свобода, се счита за тежко престъпление. Така че това даде своя ефект. Но ние имаме и други инструменти, освен това. Изключително много засилихме нашата дейност по издаване на принудителни административни мерки спрямо чужди граждани, които са превозвачи. Те не са организатори на каналите, но биват наети от организаторите, за да превозят мигрантите с коли, с микробуси от турската до сръбската граница, например. Изключително много увеличихме броя на издадените такива заповеди. В момента... Имате ли число? Значи за последното 3 месече бяха над 700 такива заповеди. Тези хора не могат да влязат повече в България в рамките на 2 години и не могат да извършат престъпната си дейност, което естествено, че затруднява всички организатори на тези канали. И просто по всички възможни начини затягаме така обръча спрямо тази дейност. И пак казвам, в момента това е много добри са ни показателите. В неделя имахме рекорд. То е откакто въобще има ограда и се измерват по този начин броя на недопуснатите лица. В неделя имахме рекорд по най-нисък брой опити. 7 за денонощие. Отново казвам, това е така доста добър показател. Да, но както започва годината, така и да продължи да е по-спокойно по границата ни. Предвижданията ни са, че с затоплянето на времето, естествено, ще се увеличи натиск. Нормално, логично е, да. Човек би бил лъжец или глупак, ако каже, че това нещо няма да... ще се държи така. Естествено, че ще тръгне нагоре ръстът, но е въпросът да го държим с нашите мерки в някакви граници, които да бъдат регулирани и да не бъдат високи. Още нещо, за да затворим темата с проблемите по границата в контекста на гранична полиция. По-правилен човек, между другото, в студиото от вас не съм имала, за да го задам този въпрос. Извършват ли се вътрешни проверки? Знаете, че доста често така се хвърлят дори от вътрешни министри, сме го чували. В момента се сещам за господин Демерджиев, който каза, че в трафика на мигранти в каналите има замесени хора от гранична полиция, от МВР, от самата система. Има ги тези хора, които са замесени. Вътрешни проверки правят ли се? Доколко вие сте спокоен ръководейки гранична полиция? Какъв е механизма, за да се елиминират такива ситуации? Никак не мисля, че да коментирам, пак казвам, политически изказвания, тъй като те нямат общо с професионалните и преследват политически цели. Когато даден човек е ръководител, той е длъжен да взима мерки в ръководеното от него ведомство. А не когато излезе да започне да говори, сякаш по негово време не е било така. Естествено, че във всяка гилдия има както добри изпълнители и служители, така и такива, които работят против закона. МВР е една от институциите, която винаги се е чистила, нали? Но винаги остават такива кадри. За всеки случай извършваме. Никой не може да бъде спокоен, защото когато се успокои, обикновено спира да бъде бдителен. Тоест периодично се извършват такива проверки по ваш вътрешен механизъм? Имаме ли съмнение, че някой служител
извършва такава дейност, той бива или отстранян, или се прави дисциплинарна проверка, или се предава на колегите от вътрешна сигурност, които имат основен ангажимент, нали, да чистят къщичката на МВР. Но давам за пример незабавната реакция с служителите на граничния пункт с Тризимировци, които бяха допуснали жесток пропуск в своята дейност, свързан с убийството на Кирил Русев и преминаването на лицата. Те още на следващия ден бяха отстранени и спрямо тях се образува дисциплинарно производство, което върви с бързи темпове и ще установи вече индивидуалната вина на всеки един от тях тримата. Дали е грешка или има някаква корисна подбуда преди това, това ще бъде установено. За такива служители прошка няма. Аз съм изключително нетолерантен. Политическото и професионалното ръководство на МВР също. Ние защитаваме на всяка цена нашите служители, които си извършват съвестно задълженията, дори да допуснат неволна грешка от желание да свършат работа, те трябва да бъдат защитени и грешката да се отстрани. Но има ли корумпирани, спрямо тях обръщаме точно на 180 градуса и спрямо тях трябва да се действа по най-тежкия начин, като се предават, освен че трябва да бъдат уволнени, ако се докаже тяхната нива вина, трябва да бъдат предадени на прокуратурата. Има ли недостиг на кадри? Какъв е той, в какъв размер, в какъв мащаб? Отново ще говоря от лятото насам. Аз заварих над 700 души свободни, над 700 незаети бройки, свободни. 700? Така. Това много ли е, между другото, ми обяснете, доста чисто като капацитета на гранична полиция? Доста е и така не се виждаше как ще се вземат, но в момента почти всички бройки са заети или са в процедура на заемане, т.е. тече конкурс по заемане в момента и на последните свободни бройки ще остане около 1-2% недокомплекта, което е изключителен показател. Той никога не е спадал под 10, между другото, въобще в историята на нашата структура. Тоест и с този проблем вижте, давам за пример. Вие сама казвате, имаше едно негативно отношение към работата на колегите, включително от политическо говорене. Нали, постоянно да се изказва как са некадърни, некомпетентни или конопирани, което категорично отговаря на истината и това, че има отделни такива служители, не бива да лепи петно на цялата структура. Постарахме се така да обясняваме нашата дейност и искам да ви кажа, че на последния конкурс, за който обявихме 217 бройки за кандидатстване, дори по-старите служители, които работят по линия на човешките ресурси, бяха скептични, тъй като такава голяма бройка никога не е обявявана, поради факта, че очакванията са да няма достатъчно кандидати и да има имиджови последствия. Тоест да обявиш 200 свободни бройки, а се явят 100 кандидата, от които 50 да спечелят, това не е окей и би показало слаб интерес. Така постарахме се да промотираме, да покажем колко е интересна дейността на гранична полиция и постигнахме успех, тъй като за 217 бройки се явиха 600 кандидати, което дава възможност да се направи по-правилен подбор. Т.е. за всяко място да се борят трима души. Това е нещо, което последните години не беше се случвало и искаме да задържим така. Има огромен интерес, между другото, към работата. Със заемането на тези 200 бройки ще останат под 100 свободни бройки с полицейски правомощия в цялата гранична, която е най-голямата структура на министерството. Това, че има интерес, е добра новина. И искам да кажа, че те пак не достигат. Постоянно се говори за едни 1200 души, но се оказа при моя проверка, че това е било отново просто говорене в публичното пространство. Процедура не е стартирала. Естествено, за да стартира тази процедура, ние трябваше да вземем вакантните ни бройки, те да бъдат заети, за да може да поискаме от правителството и парламента да промени щата на министерството и да ни бъдат отпуснати и като бюджет, нали, като бюджетни възможности, още 1200 такива бройки. Но когато имаш 700 или 1000 празни места и 2000 и 3000 да поискаш, все тази ти просто имаш много празни места. Сега стартирахме процедура за изменение на закона, която да ни позволи, нали, парламента да гласува
че още 1200 места ще бъдат дадени допълнително. Открити. И като бюджет, да. Точно така. Сега 1200 места, за да бъдат заети със служители, трябва да минат няколко години, тъй като капацитета по назначаване и обучение е не повече от 400 до 500 души на година. Разбрах. На финала сме на нашия разговор. Последните минути от него искам да обърнем внимание на Шенген. И първо, преди да стигнем до настроенията, нагласите за това колко добре се справяме по границата и колко не, без да ви вкарвам във вътрешно-политически разговор, какво се случва с декларациите за децата? Знаем, че към днешна дата у нас едно детенце, когато пътува с единия си родител, този родител трябва да предостави декларация, че другия родител дава своето разрешение. Нямаше такава законодателна рамка, обаче измислена в момента, в който стана ясно, че ние по въздух и вода сме в Шенген. Какво става? Така. Отново то също това беше първи въпрос. България е пълноправен член на Шенгенското пространство. Ние вече имаме право като държава, ще имаме от 1 април да издаваме шенгенски визи. Имаме активен достъп до Шенгенската информационна система. До сега той беше пасивен. Тоест ние имаме всички правомощия на пълноправен член. Така. Независимо, че на румънската и гръцката граница ще имаме контрол още известно време, докато се вземе това политическо решение. За декларациите. България е една от малкото страни в Европа, които и до момента извършваха такъв контрол с декларации на децата, когато пътуват без родител или само с единия си родител, да имат декларация от другия или от двамата. Огромната част от западноевропейските държави не практикуват такъв контрол на 100%. Това, което в момента ще се промени по летищата, е следното. На всяко летище ще има два коридора за преминаване. Когато летите за шенгенска държава и когато летите за държава трета, извън шенгенското пространство. Когато, независимо за по кой от двата коридора тръгвате, на вас ще ви бъде извършвана проверка за авиационна сигурност. Т.е. ръчния ви багаж, дрехите и самата така. Вие минавате през скенер и багажа ви ръчния също. Показва дали има забранени предмети и вещи. И оттам насетне тези, които пътуват за шенгенска държава, не им се извършва задължителния граничен контрол. Тоест, едно дете може да бъде изведено без знанието на другия родител все още. В шенгенска държава това ще може да се случва, но отново... Това няма ли да предизвика проблеми? Именно заради това се дискутираше. Знаем, разказвали сме медиите за много такива случаи. Сега има процедура. Ние ще предприемем информационна кампания. Между другото, имахме такава среща в Народното събрание. Има депутати от различни парламентарни групи, Агенция за крила на детето, Министерство на правосъдието. Да. Той в момента има такава действаща процедура. Но беше по-лесно за гражданите и за държавата да го възложи на гранична полиция този контрол. И сега има такава процедура и тя е през съда и ще продължи да съществува. Когато един родител не желая детето му да бъде изведено в чужбина, той го заявява това нещо или пуска молба в съда. Съда се произнася незабавно и детето не може да излезе. Тоест, всеки един човек, родител, който по някакви предпоставки са в тежки взаимоотношения с другия родител и не желая детето му поради опасения, че може да бъде изведено и никога повече да не бъде върнато при него в България, отива в съда и подава своето заявление, че детето не трябва без негово знание така, и позволение точно така. Да тогава дори при такова решение на съда на детето няма да му бъде издаден документ, с който да пътува, в смисъл международен паспорт. А това къде излиза? Някъде там из вашите системи? Да, разбира се, да. Може да му бъде издаден паспорт или паспорта следва да бъде анулиран и то не може да излезе и не може да лети. Но ние ще имаме вторични мерки, т.е. компенсиращи мерки на летищата и при подобни случаи, например, миналата седмица имаше такъв случай, дете с двамата си родители, което те го водят, искат да излязат с него, но то не желае, беше спряно, намесиха се всички институции. Всъщност детето беше под полицейска закрила. След това не позволихме излизането му, въпреки че беше с двамата си родители, които искаха да го изведат. И агенцията за закрила на детето предприе своите работи мерки. Се по този случай, точно така и детенцето не е там. Отново казвам, че България е една от малкото държави, които в момента изпълняват изключително стриктно това. То е поради желанието на обществото. Разбрах. Наистина, последен въпрос, моля ви за бърз отговор.
Възможен ли е мини-Шенген? Разбрах от вас и в разговора ни, в течение на разговора ни, че са необосновани критиките за България от страна на Австрия, за пропускането на бежанци и така нататък и така нататък по отношение на влизането ни в Шенген, в сухопътните граници, говоря. Мини-Шенген обаче, Гърция, Румъния и България, да падне граничния контрол. Възможно ли е това? Нагласите не са особено позитивни. Имам предвид за Брюксел, тази тема сякаш не стои на дневен ред. Неформално се прокрадва като идея, за която да се борят гръцки и български евродепутати. Считам, че тя вече е повдигната като обществен дебат и е въпрос на политическо решение, на юридическо, тъй като трябва да се намери някаква правна, международна правна форма това да се случи. Ако бъде намерена и има политическа воля на трите държави, считам, че е възможно. Това е извън моите правомощия да го коментирам, но така или иначе по един чисто или друг... технически това нещо обаче от ваша гледна точка е възможно. Ако има да такова случи решение, ние сме готови много бързо да реорганизираме нашата дейност. Както сме готови, аз гарантирах многократно, че в момента, в който се посочи дата за нашето влизане, ние ще бъдем готови да работим по новия начин. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря ви и главен комисар Антон Златанов, директор на Гранична полиция. В студиото на Твой ден ще ви очакваме отново. Тепърва ще има доста теми, които да разискваме и да коментираме през 2024 година. Останете с нас, уважаеми зрители. Една бърза реклама и се връщаме тук.